който Много хубаво подават нашите момчета. Великолепен е! Светли Отиджийски. Нямаше, малко изолирано остана там, но топката е все така наша. Хайде, момчета. Сега Васил Борисов. Те нямат никаква роднинска връзка. Великолепно разиграване. Сега Костадин Дебревлиев. Илия Димитров. Великолепен! Kostadin! Fidejhom hemmhekk forsi overlap. U jkun Filip Joffi hemmhekk. Issa Filip Joffi li jieħu dak il-forsi pjuttost li eżatt, però r-referi ma jagħti ebda senjalazzjoni u l-Bulgarija jidru li ikkontestaw ir-rak u rebħu it-turnover ukoll. Iżda rajna żewġ players Maltin kważi jaħbtu ras imbras. U żballu ormanata l-Bulgarija, Mark Davey jabad il-ballun, Matthew Camilleri bil-ballun. Iżda jitwaqqaf. Да, ясно, мисълта ми е вечер или след обед. Не знам, различните часова разлика навсякъде. Успяхме да си вземем топката. Да, прав си. Говориме за играта на Израел. Бавно, без да бързат. Методично. Великолепен е Свет. Issa l-Bulgarija biss 5 metri l-bot mit-trajline. Ikun il-play b'numru 14. Хайде, момчета. Трябва да завършим този матч с нашия се. Превъзходно разиграване. Здравейте, приятели! Второто му е се. Но неговия баща имах удоволствието да играя с и срещу него. Димитър Дебревлиев. Брат му Смилко, за съжаление, лекува още контузията си, получена в онзи забележителен матч победа срещу Малта. В червената зона сърбите след този удар с крак и запазиха топката. Нашите бързо се връщат. Топката е бутната назад, но преди това има нарушение. И съдията дава. Хайде сега пас до края. Виждаме, че и Смилко се е появил в игра. Не Смилко, брат му Костадин. Само 3 точки сме отбелязали за 30 минути. Взехме. Не. Сърбите взеха топката и сега ще започне тяхна атака. Бързо се предвижиха в техната половина нашите играчи. Линията е готова. Тяхната поле